Скъпи колеги, за мен е удоволствие да ви поканя на нашата станала вече традиционна пролетна конференция по анестезиология и интензивно лечение, която отново ще се проведе в Панагюрище последната седмица на април, 25 и 26 април. Отново ще бъде под егидата на Медицинския университет Пловдив и Уни-хоспитал Панагюрище с генералното спонсорство на Сарел Медет. Както винаги, нашата конференция ще бъде на определена тема. Тази година това е механична вентилация, като ще се постараем да има и секция посветена на интензивното лечение и анестезията при деца. Побързайте, този път са ограничени местата, не повече от 300 души ще могат да участват. До скоро виждане! Уважаеми колеги, заедно с професор Стефанов ви каним и приветстваме на третата научна конференция по анестезиология и интензивно лечение. Очакванията от научния ни форум са изключително високи и ще се радвам да се видим отново в Панагюрище. Готови да споделите знания, опит и новаторски подходи, които ще ни помогнат да предоставяме още по-добра медицинска грижа за нашите пациенти. През 2023 година акцентът на конференцията беше антибиотична политика и резистентност в пост-ковид ерата. А през 2024 година септични състояния и интензивно лечение. А тази година темата ще бъде изкуствена белодробна вентилация, която е изключително актуална и от съществено значение за професията ни. Датата е 25 април, мястото е хотел Каменград, град Панагюрище.